Здравейте! Министърът на регионалното развитие и благоустройството Николай Нанков заяви, че в България се строят най-евтините магистрали в цяла Европа. Той посочи още, че е напълно възможно в края на 2024 година автомагистрала Хемус да бъде изцяло завършена. Премиерът Бойко Борисов се срещна с президента на Австрия Александър Ван дер Белен, който е на официално посещение в България. Двамата обсъдиха обстановката на Балканите и перспективата пред страните от региона за постигане на стабилност, свързаност и икономически растеж. Европейският съюз трябва да изпрати позитивен сигнал на страните от Западните Балкани относно встъпването им в състава на общността. Това заяви председателят на Европейския парламент Антонио Таяни, който допълни, че Балканите трябва да са приоритет за Европейския съюз. Тези и още новини може да четете в сайта на Информ.